Мамиш, вие. Мамиш, всички ги мамиш. Вероника Димитрова е при нас. Тя е получила сигнал от един човек, който се оказва, че е дал 140 хиляди лева на врачка за разваляне на черни магии. Последите. Добро утро, Рома. Добро утро, добре дошла. Как така 140 хиляди лева за разваляне на черни магии? Очевидно има хора, които са способни да дадат толкова много пари. Разваляне на черни магии, правене на бели магии. Въпросната ясновидка си я продала и джипа на въпросното момче, защото така и се е дало отгоре, че ще му носи късмет. Изчистване на черна магия струва 1000 лева, но човек трябва да направи 3 процедури. Автоматично първоначалната такса става 3000 лева. Направата на бяла магия е 6000 лева. А оттам нататък как се стига до 140 хиляди? Аз разбрах, че човека е взел кредит, за да... Взел е кредити, дава всичките си спестявания. Първоначалната среща тя ти гледа, даваш 50 лева за едно гледане. Оттам ти намира задължително черна магия. По телефона се открива въпросната черна магия. И почва да разваля. И започва да разваля, да прави и който колкото може да даде. И това може да продължи очевидно до такава огромна сума. Тя си е на свобода, работи в момента сигурно на нас ни прави черна магия, на други им прави бяла. Да. Тоест в момента тя работи необезпокоявано. Взела е парите, не ги е върнала. Не ги е върнала, но в момента не се среща с клиентите си на живо, защото очевидно се страхува. Когато пращаш пари, ги пращаш по куриер и пишеш, че са документи. Да видим, ако искате, и после ще коментираме нещо, ако е неясно в този, не знам, ще да кажа бизнес. Мислех, че не, то си е бизнес. 90-те години край и началото на 2000-те е приключен, но явно съвсем не. Моля ви се да не ме блъсквайте си, вие сте провокативни хора. Тръпете се, вие сте провокативни хора. Махайте се от тук, много ви моля. Ма да ми чистите магията. Не искам да ви я чистя. Това е Мария Асенова от София. Представи се за топ феноменът на България, която, цитирам, никога не греши. Твърди, че петричката пророчица Ванга я провъзгласила за ясновидка и неин заместник. Освен, че гадае, Мария Асенова твърди, че има дарбата и да лекува. Предлага всякакви услуги, от изчистване на негативна енергия до лечение на алкохолизъм. То си има информация отгоре, работя 30 години, няма как да обяснявам как го разбирам. На 15 години бях, когато Ванга ме откри. През есента на 2022 година млад мъж от град в Северна България търси помощ от ясновидката заради проблеми в работата и в личния си живот. Той е на 26 години с престижна професия. Намира сайта на Мария Асенова в интернет. Твърди, че за половин година и е дал около 140 хиляди лева за разваляне на черни магии и направата на бели магии за любов. Част от парите събрал от заплати и спестявания, за другите взел кредити. Като отида първо в офиса и първото нещо, което тя прави, да ми продължи да ми гледа. Магии съм имал и от по-бивша приятелка съм имал една магия. Всяка една магия се заплащала с по 1000 лева на магия, т.е. 3 магии на мен. Тогава ми искаше 3000 лева. Мъжът твърди, че дава 3000 лева на ясновидката на ръка, а тя му изпратила билки, отвари и амулети по куриер. Билки, шишета с билки там и защити, амулети. Те са шишета с арабски такива личета, с арабски цифри. И трябва да имаш едно шише с 7 дни, друго шише с 5 дни, едно шише се изливаше там пред прага на дома. Мъжът получава и инструкции за, цитирам, изчистване на магически замърсявания. Билките да поврят 5 минути и се казват 9 пъти следните думи. О, ти силен деветосил, прогони всички черни магии, болести и не вървеш. След като развалила черните магии, мъжът твърди, че ясновидката му предложила да му направи и бяла магия за любов, тъй като приятелката му започнала да се отдръпва от него. Резултата беше тя да ми падне в краката, така един вид. Така да се изразява въпросната ясновидка. А колко струваше тази бяла магия? 6000 лева. Ще можела да ми направи гърне, се нарича. Гърне беше, сега стих, какво беше? Едно гърне, което седи там при нея няколко дни, не знам колко седмици, с билки, една течност такава беше кафеникава, която трябва нечетен брой пъти да я
сипвам в някакъв сок, който бившата ми пацка да го пие този сок. Мъжът разказва, че ясновидката започнала да му внушава, че родителите му се опитват да го омагьосат чрез готвената от тях храна. Предоставени скриншотове от чатове с Мария Асенова. Какво ми слагат в яденето? Различно, каквото им дадат. Където ходят, правят ти магии. Изтри кореспонденцията сега. Казва ми, че те ме хранят, те ми пращат храна и тя е била ръсена с такива течности от други ходжи, дето да ме омагьосват, да не ми е добре, да ми е зле, да ме кара да се чувствам зле и такива, да не ми върви в живота. Родителите на младия мъж забелязали промяна в поведението му, но разбрали, че се среща с ясновидката месеци след това. Да не ни се доверява, че ние сме слагали нещо в храната, да не му перем дрехите. А след вече няколко месеца открихме много неща, си стоят в хладилника, каквото сме изпращали. Той ни сподели, че още в началото му е казало, че баща му има лоша карма, а майка му има проблеми с нервите. Тя ме караше да трия чата си в Viber, понеже така искала всичко да бъде анонимно, никой да не знае какво правя аз с нея, всичко да е само между мен и нея. Каза, че ако някой научи Господ да му накаже, тя им била с Господ, имала връзки, виждала го. Освен, че се държал необичайно, мъжът ограничил и контактите с родителите си, разказва още неговата майка. С мене той не кореспондираше, продължаваше все още малко с кореспонденция с баща си. И аз си мислех, че всичко това е, все пак приятелка си има, аз съм спокойна. Всичко му е наред. Излязла на квартира, има си приятелка. След като развалила множество черни и направила няколко бели магии, гадателката получила провидение, че трябва да продаде на мъжа джипа си, който бил с запор. Покупката му струвала 26 000 лева. Този запор даже не ми каза, че има запор. Отидохме при нотариуса и там разбрах, че има запор джип. Самото преводно средство. Ще ми донесе късмет автомобила. Другите хора ще ме гледат от ниско, защото тя на ние е висока кола джип. Така му е казала, че отгоре и се дава, че тая кола ще му носи късмет. Контактът на младия мъж с ясновидката продължил около половин година, като през това време, по думите му, тя не спирала да му иска пари. Твърди, че я дал 6-цифрена сума. 142 хиляди. Имах и които не съм писал в прокуратурата, отделни пари, които са ми от баби давани, от родители давани. Такива никъде не съм ги написал в прокуратурата, защото те не са били в банка. Няколко кредита, които един баща ми го връща. Тя по телефона ги говори парите, ама иначе по Viber да ги пиша в круши, в ябълки, в дини, в такива кодови думи. Баща му е дал каквото е дал. От тук нататък аз и сина ми ще плащаме едни 15 години спестявания от неговия живот са отишли. Ти не се ли усъмни, като ти иска толкова много пари? Не, аз се чувствах много добре след първия път, като платих и след като извърших смисъл там, като след чешетата, след всичките неща, се чувствах много по-добре от преди, не се усъмних изобщо, бях като заблуден. Майката е подала сигнал в прокуратурата. Оттам отказали да образуват наказателно производство, тъй като мъжът няма документи, с които да докаже, че е давал пари на ясновидката. Няма и свидетели. Занесла е в полицията и бутилките с еликсири, които ясновидката давала на сина й да пие. Чака отговор от Националната агенция за приходите. Аз питам, как тази жена, след като в агенцията по вписване, дори по БУЛСТАТ, дори по ЕГН, тя не разполага с никаква фирма, като какво лице упражнява своята дейност. Свързваме се с ясновидката по телефона. Подставено лице и разказва, че има проблеми в личния живот и иска среща с нея. Мария Асенова обаче настоява първо да й прати парите за гадаенето по куриер. Можем да направим гледане по телефона и ако има проблеми, а той има, защото аз като чуя гласа на всеки един човек, аз знам има ли проблеми или няма, ще направим процедури, 2-3 процедури си кажете, веднъж ще спращам ви ги на място и вие ги изпълнявате в къщи. Добре, а цените какви са? Какво трябва да ви подготвя като? 50 лева е гледането на човек. За колко човека ще гледате? За себе си? Имате питане и за друг човек. По принцип, да, нямам, не ми върви с моята приятелка, се разделяме, се събираме. Имате питане и за друг човек. Жена, знам го. Но трябва и на нея да се погледне, защото ако има някакви проблеми, трябва да видят откъде идват. Не са лични, служебни, кърмични, нейни, бащини, майчини, лични. Всичко това трябва да го огледам, за да бъда полезна. След това да оправя нещата и с вас си взаимоотношения. Добре, нека да е за мен, за нея. 100 лева са за двамата ви.
Вижте, човека никога не е сам. Ако вие сте сами, нямате приятелка, имате майка, която ви е носила, която ви е родила. Кърмичните магии върват по родова линия. Ще изпратите таксата по като пратка ще пуснете, ако че тук сме на първия етаж да не се гледа какво има вътре, че се сменят най-различни куриери, като пратката ночи пращат документи. Отивам съм маса хора, оженила съм маса хора, маса бедите са направи. Изпращаме 100 лева на гадателката по куриер до офиса и в столичния квартал Младост и отново извъним. Аз да ви кажа, че съм ви превел паричките, както говорихме, 100 лева. Обяснете ми как ги пуснахте? Като пратка имам бележки. Опаковани. Казвате, че са документи, нали? Точно така, документи. Да, защото най-различни куриери, всеки тук се сменя, гледате в ръцете на първия етаж, и затова. Ясновидката отказва да приеме подставеното ни лице в офиса й под предтекст, че има много клиенти. Предлага му гледане по телефона и му открива няколко черни магии. Няма как, той е ад. Аз съм легнала сутринта в 5:30. Няма как да мръдна от тук, няма как да излеза, няма как да ви смъкна. Има много тежки черни магии. При тебе по родова линия, по линията на майка ти. Вървяли са тежки магически замърсявания, не ги е изчистила или не е вярвала. Оттам по правен път тръгват и по децата. Магически замърсявания имаш от жени, с които си имал контакти и си се разделял във времето назад. Има ли я някъде Галя, Галина? Галина, нещо такова. Бившата ми приятелка се казваше Галя. От нея имаш магия. Тези изчиствания, които трябва да се направят, те за какъв период, колко ще струват? 3 процедури са по 1000 лева. Робът на труда е ужасяващ, защото колко навършени години имате вие? 26. 26 години трябва година по година да изчиства всичко натрупано при вас. И то за цялото семейство. Аз не чиства никога един човек, защото като изчиства вас, ще отиде при другите. 3000 лева, 3 процедури по 1000. Опаковате ги, там пак казах, обясних така, че да не си личи какво е, запечатвате с текст, опускате ги като документи. Срещу сумата от 3000 лева ясновидката щяла да изчисти магиите и да изпрати билки и амулети на подставеното ни лице, като преди това, цитирам, щяла да ги зареди. През нощта ги зареждам от 12 до 5:30 сутринта, когато трафика е свободен и тялото спи, трафика към Вселената е свободна и става по-силно и по-лесно. На други ден да ги пращам там, където живеете. Напечатано указание ще има. На същия адрес да ви пращам паричките. Ако искате и днеска ги пратете, аз през нощта ще ги работиш. Отделно трябва тебе да те чистят, да ти променят цялата съдба. Помисли си с какви възможности разполагаш, защото сега е хубав момента планетарно го гледам. Отиваме при ясновидката с явна камера, за да я попитаме как открива магии по телефона. Тъй като отказва да ни приеме като клиенти, се представяме за куриер, който иска да й достави пратка. Как разбрахте, че това момче има черни магии? По малко име и дата на раждане. Как аз разбирам, то си има информация отгоре, работя 30 години, няма как да обяснявам как го разбирам. 3 магии намерихте по 1000 лева на черна магия. Не. Изчистването на магия е 1000 лева за цялата фамилия, не за един човек. Ако трябва да се направи защита, отваряне късмет, любов, пари, бизнес, също е 1000 лева. Ако трябва да се направят енергийни неща, също той преценява какво трябва да се направи. А за бяла магия? Не, аз на такива работа не правя. Бяли магии. Бяла магия за любов 6000? Не. Абсурд. Някой ви е излагал, че е бяла магия за любов 6000 лева. Сериозно ли е по телефона да сериозно е, да. Сериозно е, защото това са енергийни неща. На мен ми е достатъчно да чуя гласа на човек или пък да го видя като вас, както е. Магически замърсяване всеки може да си направи и да ви почернее тялото като дрехата. Питаме ясновидката и за случая с мъжа, който твърди, че я дал около 140 000 лева за разваляне и правене на магии и за запорирания и джип, който му е продала. Аз съм му била взела 140 000 лева. Така, това е побъркан човек, който има психични отклонения. Аз съм пуснала жалба до прокуратурата за клевета. И аз в момента вода дело към тая клеветница, майката и сина, които пишат тия неща против мен. Това е човек, който живее и купи колата ми, който играе хазарт и лъже родителите си, че ги дава на някой. Няма запориране на това, има си органи, които преценяват дали това е истина или не е истина. Често да ме изкарва като хазартно зависим, понеже съм споделял, че съм бил с приятели, си играл компания, там да те играем как играем. Този лет не съм изкарчил тези пари за такива неща. Но не съм ги продал лично в офиса и в много стрим. Гадателката е пуснала жалба и срещу мъж от Троян, който твърди, че Асенова му е взела голяма сума пари, за да направи бяла магия за любов.